защитниците на Септември. Сега възможност, страхотен удар извън обаче рамките на вратата. Маркираме и първото по-сериозно положение в тази среща. Идва в началото на 7-та минута. Много хубав плътен удар на Георги Търтов. Сега възможност за отбора на Септември, ако успее Благой Наков да реализира. Добра работа обаче на Александър Конов. Не беше и много силен удара на Наков. Иначе добре успя да се освободи от персоналния си пазач и да си открие възможност за стрелба. Чандъров без нарушение срещу него. И сега отново Десподов търси топката в предни позиции. Много хубаво поемане на Десподов и страхотна намеса на Валентин Галев. След това нарушение. Внасям лека корекция. Милчо Ангелов беше човека, който овладя по чудесен начин топката, след което стреля. И отлична работа на Валентин Галев. Прекрасно овладяване на топката на Милчо. Позиции, чудесно отиграване. И сега възможност тук за Благой Наков. Не успя обаче да овладее в последния момент. Точва Кристиян Малинов към точката за изпълнение на корнер. Гледаме още един път ситуацията, при която се подхлъзна Благой Наков. Играем. Сега топка в предни позиции. Чудесно отиграване и какъв пропуск за Септември. Ето, че тук гостите имаха възможност да открият резултата. Чудесна ситуация за гол на Благой Наков, но опитният футболист на гостите не бе точен. Иначе чудесно поемане, отлично успя да залъже. След лежерните първи 42 минути гол няма да падне точно след статично положение. О, какъв шанс! Топката не влезе във вратата. Ето още веднъж оставен непокрит. Остави възможност за Станоев да отбележи без нарушение тук в тази ситуация. Още един ъглов удар в полза на ЦСКА. Игра с топката тук категорично Георги Купер. Повече футболни достоинства. Хубава възможност сега и какъв пропуск само. Облиза в мрежа от Божидар Кацаров. Виждате тук чудесно поемане на гърди и след това почти без никакво забавяне просто не мръдна. В тази ситуация вратаря Александър Конов. Само късметът тук го отърва от попадение. Кацаров започна по-скоро като вътрешен полузащитник. А сега виждаме, че още един път е в основата на това нападение. Още един удар, този път в очертание. Точен удар. И въобще още една опасност, създадена от отбора на Септември. А сега обаче действията се пренасят в предни позиции за отбора на ЦСКА и възможност този път обаче с дружни усилия изчисти в тъч. Ето още един път опасната атака на ЦСКА. Много добро влизане на Ангел Лясков. След което Десподов от страна на Стоян Предев. Опасността обаче не е преминала. Намесва се и към Пехливанов. Доста спорно подаване. Все пак успява обаче да влезе навътре Пехливанов и ще стреля в аут. Марчело Тенев на мястото на Георги Търтов. Гледаме пък още един път повторение на ситуацията, при която е бурната му реакция след разминаването му с топката. Сега възможност за Кирил Десподов. Великолепна намеса на... Успя да се откъсне тук, виждате Кирил Десподов. Които обаче го направиха, бяха безпроблемни за Александър Конов. Сега да видим страхотен удар и великолепно внимаваше.
Чудесно влизане от дясно на Костадин Аджов. Сега топка в предни позиции за Аджов. Няма засада, няма и дуспа. Гледаме още веднъж ситуацията, при която за никаква засада не можем да говорим тук на Костадин Аджов и прекалено лесно ми се струва, че падна в тази ситуация. Може би трябваше да си се задържи в равновесие и да опита да стреля. Тази атака на ЦСКА, дали няма да последва нещо? Милчо Ангелов с чудесни действия в червено. Стоичков. Сам Александър Манолов, дали имаше игра с ръка там? Точно така. Въпреки че отигра ситуацията Александър Манолов, това ще бъде дуспа за септември в... Ето още един път ситуацията. Никакви съмнения, че топката удари в ръката Васил Попов. Удар на Аджов и това е 1-0 за септември. В последната Николай Митов веднага с указания към своите, безапелационно изпълнение на Костадин Аджов, който пък излиза начело в голмайсторската листа на втора професионална лига след петия си гол от печели директния двубой помежду им с 2-1. Преди това обаче да видим какво ще се случи. Изравняване. Много напред беше, защото бяха на път да си гарантират успеха. Ето къде беше излязъл Валентин Галев. Изобщо не очакваха подобно развитие на ситуацията и Ангел Лясков изравнява резултата в добавеното време.